Здравейте и добре дошли в това видео, в което ще си обсъждаме новите промени в Wattpad. Съвсем скоро ни изпратиха имейл, че от 11 юни на тази година Wattpad ще поддържа само 25 избрани езика и следователно ще спре да поддържа всички останали. В тази група се включва и българският език. На този етап потребителите си зададоха въпроса, ами какво следва сега? Как ще ни повлияе тази промяна? Какво можем да направим? Ще останат ли българските книги или ще бъдат изтрити? Как ще намираме български истории и така нататък? Ще се опитам да отговоря на всички тези въпроси, но искам да започна първо с това, че доста промени бяха въведени в Wattpad в последно време. Ако се върнем във времето малко по-назад, всичко започна с рекламите, после бяха въведени платените истории и следователно платената версия и съвсем наскоро, преди тази най-нова фрапираща промяна, беше ни съобщено, че ще премахнат личните съобщения. На този етап мога да кажа, че разбирам защо са взели такова решение. Все пак в Wattpad се събираме потребители от най-различна възрастова група и личните съобщения могат да бъдат опасност за хора с недобри намерения онлайн. Следователно това решение го разбирам, но от една страна не може и да не споменем, че за много хора личните съобщения са важни, там са си общували с други потребители, може би са имали много хубави разговори, приятни разговори и не са искали да си дадат другите социални мрежи, по които да говорят с тези хора. И следователно с тази промяна те губят всички съобщения с останалите потребители. Това не беше чак толкова драматична промяна, бих казала, но най-силно ни удари новината, че българският език няма вече да бъде поддържан. Тази новина ни беше съобщена от Wattpad чрез имейл на английски език, подчертавам. Преведох имейла, за да може да ви го прочета. Започва последният начин. Здравейте! Пишем ви, за да ви информираме за предстоящата промяна в платформата Wattpad, която може да повлияе на вашето съдържание. За да обслужваме по-добре нашите най-големи глобални четящи общности, в сила от 11 юни на 2024 година, ние ще поддържаме общо 25 езика в световен мащаб. Тези езици включват английски, испански, индонезийски, арабски, португалски, турски, тагалог, френски, виетнамски, руски, малайски, полски, италиански, немски, персийски, унгарски, чешки, иврит, румънски, гръцки и хинди, сръбски, холандски, украински и словашки. 25-те езика, които ще продължим да поддържаме, представляват повече от 99% от съдържанието на Wattpad в платформата днес. Тази промяна ще ни позволи да съсредоточим ресурсите си и да поддържаме по-добре нашите най-големи глобални общности за четене, създавайки възможности за писатели и подхранвайки фен общности по целия свят. Разбираме, че тази промяна може да засегне историите, които в момента имате в платформата. От 11 юни на 2024 година историите на езици, които вече не се поддържат от Wattpad, все още ще бъдат достъпни чрез търсене, но вече няма да имат достъп до поддръжка на продукта. Оценяваме вашето разбиране по време на този преход и разбираме, че може да имате въпроси относно тази промяна. За по-подробна информация, моля вижте нашият помощен център. Благодарим ви, че сте член на нашата глобална общност. Сърдечни поздрави, Wattpad! Нека вземем въпросният информативен имейл под лупа. Казват, че избират 99%, т.е. мнозинството от съдържанието на Wattpad, което са преценили, че заслужава вниманието им. В този етап гледам езиците и виждам сръбският език. Той ми се струва най-близък до българският и наистина се чудя по какви точно критерии са избрали езиците, за каква активност става дума. Не съм влизала в сръбският Wattpad и не знам наистина колко са активни от една страна. От друга страна, определено при нас в българското Wattpad общество активността доста спадна в последните години.
Чудя се и колко влияе това дадена общност, дадена езикова общност да има активни посланници, защото точно може би в този момент е редно да си кажем, че българският Wattpad няма активни посланници. И не само това, имахме профил, т.е. посланниците имаха български Wattpad посланнически профил, но след промените този профил беше изтрит и в момента, ако го потърсите, той ще бъде неактивен и няма да може да го намерите. Затова се чудя доколко ли това имаше влияние на решението им, кои езици ще останат и кои езици ще бъдат премахнати. И не може просто да пропусна факта, че това просто буквално не е честно към останалият 1% по техни думи, това малцинство, което също е вложило труд, което е вложило години и толкова много в това приложение, за да му кажат сега, ами ти не успя да влезеш в нашата квота. Но тази тема нека вземем за сега на страна. Втората точка, която искам да засегна, е аргумента, че промяната е направена, за да могат да се средоточат ресурсите си по-добре за поддръжката на четящата от целия свят общност. Това някак си противоречи малко. Искаш капитал от целия свят да имаш, ама не даваш шанс на целия свят да пише на собственият си език. Все пак, ако си говорим за ресурси, си говорим за пари. Но нека първо се сетим, че ние оплакваме езика ни, който го премахват. Той имаше своето място в това приложение, но са решили да го премахнат. Ами има и такива езици, които дори още не са добавени и едва ли някога ще бъдат добавени. И питам се, защо? Защо в крайна сметка винаги всичко се върти около пари? И като сме казали пари, нека се сетим. Преди много години, когато приложението провървяваше, всичко беше без реклами. Беше безплатно, съвсем простичко. Разбирам, че рекламите носят доходи и следователно бяха въведени. След това беше въведена платената опция и платените истории. Естествено, само на избрани езици, не си мечтайте повече, българският никога е нямал шанс. Там никога не са включвали повече езици и в началото беше само и единствено на английски език. С времето и с успеха на Wattpad книги, превърнали се в бестселъри и дори по които са направени филми, като например поредицата After или филмите на The Kissing Booth и други, тогава цялата работа се превръща в бизнес, пари и следователно капитализъм. Където е парата, там е играта. Както споменах по-рано, не е тайна, че в последните години българският Wattpad имаше сравнително слаба активност и тази промяна ще направи търсенето на книги за нови потребители още по-трудно, а за авторите това е цяло мъчение. На този етап се питаме какво можем да направим ние като българското общество, в което е останало в категорията други. Защото, както в имейла пишеше, ние вече няма да имаме наша си категория, а ще бъдем други в категорията други, заедно с други езици, които също не се поддържат вече или никога не са били поддържани в приложението. И на 11 юли, когато промените бяха въведени от Wattpad и всички получихме онова известие, естествено беше различно за всеки и индивидуално какво излиза при него като отвориш, но при много хора имаше истории от най-различни езици и при някои се показваха някоя история на български, при други никак. Може да си представите, че с това за някой, който тепърва иска да чете в това приложение български истории, шансовете да намери нещо са много трудни. Още с първият имейл по активните потребители се събрахме и започнахме да се чудим какво можем да направим като противодействие срещу тази нова промяна в Wattpad. Събрахме се в Facebook група
Линкът на групата ще оставя долу в описанието. Знам, че не всеки от вас ползва Facebook или иска да има акаунт и все пак ви съветвам, ако обичате да четете или пишете в Wattpad, да се включите към това общество. Групата се казва Bulgarian Wattpad Community и линк към нея ще оставя долу в описанието под видеото. Групата е важна, защото именно там се събираме потребителите от Wattpad и там може да представяме свои книги, ако сме писатели. Ако сме читатели, може да намерим някоя книга, която ни интересува и освен това други български потребители. Една от важните стъпки на този етап е да се следваме взаимно, след като по този начин ще може да получаваме известие, щом българският автор е публикувал книга и следователно да изберем, ако ни харесва и евентуално да видим дали искаме да хвърлим око, дали е нещо от нашия жанр. В момента сме зависими от взаимната подкрепа и това е добър начин как да го направим, да си правим реклама. Освен това, се събираме хора с подобни интереси и всеки е добре дошъл, независимо в кой жанр пише и може да намери хора, които харесват това, което той или тя харесва. Също така искам да разкажа и за протеста, който поведохме срещу промяната на Wattpad. След обявяването на решението им се организирахме именно в тази Facebook група, която и преди това имаше и много хора се включиха, много хора показаха, че независимо от кой жанр са, какви интереси имат, може да се обединим, когато има нужда. Беше съставен план за действие, като имахме наши хаштагове, които наистина много потребители се включиха, отидоха на страницата, официалната страница на Wattpad и под първата им книга, под най-последната глава, спамиха с тези хаштагове и не бяхме само ние, други хора от други езикови групи, които също бяха в подобна позиция, също се включиха, ползвайки нашите хаштагове. Освен това, втората стъпка беше да пишем официални оплаквания до Wattpad чрез официалния Help център и третата стъпка от плана беше да им даваме ниски оценки в Google Play магазина или в App Store и така да направим нашето движение също интернационално. За съжаление, нямахме успех, но аз мятам, че цялата тази мобилизация, всички, които се включиха и се опитаха да направят нещо, са важни и това беше прекрасен момент за това. Малко бих казала, да, мъничко е обществото, но се бори. Затова искам да отделя този момент да благодаря на всички, които се включиха в това движение, които се опитаха чрез гласа си да променят нещо. Благодаря ви. Сега нека минем към последното нещо, за което искам да говоря и това е факта, че много хора се питат дали да се преместим в някой друг сайт, какво бихме могли да направим, освен подкрепата в групата и в приложението чрез последване. И на този етап с други потребители потърсихме алтернативи. Има английски сайтове, където евентуално можем да се преместим, но проблемът е същият, там също не поддържат българският език. Има един български вебсайт, който издирих, който беше неактивен. Свързах се с собственичката на вебсайта, с която съм в контакт и ми каза, че скоро ще сподели директно в групата информация относно вебсайта, щом е обновен и готов евентуално за употреба. Той и в момента би могъл да бъде употребяван, просто беше важно да знаем дали авторските ни права ще бъдат припазени в този вебсайт и второто нещо естествено е активната поддръжка. Такива сайтове трябва да бъдат поддържани, да имат активни модератори, админи, IT специалисти, които да се занимават с поддръжката му. На този етап искам да съобщя хубава новина. Не мога да дам повече детайли, освен да кажа това, че в момента за наш голям късмет, точно когато се случиха тези събития в Wattpad, научих, че се приготвя български уебсайт за писатели и читатели, подобен на Wattpad и други такива като него.
И съвсем скоро, до края на годината, дори може би преди това, ще бъде официален, ще бъде готов и ще го споделя непременно с вас и в групата. Затова аз лично в момента съм в период на изчакване и за сега не се местя никъде и ще изчакам, честно казано, да излезе този нов сайт и предпочитам да се преместя там, след като ще бъде активно поддържан, чистак, съвсем нов и да, това е. Иначе има много какво може да се каже за това какво значи ти да премахнеш език от даден вебсайт, какво е значението, културното, световното, националното на даден език, какво значи това ти да принуждаваш своите потребители да пишат на даден език, да ни им даваш възможност да се включат в нещо. Това са много дълбоки теми и не искам да навлизам много в тях, защото смятам, че всеки може да го усети в себе си, дори да не го изрази в думи, колко тежък е този удар да ни изключат по този начин, да не говорим за това, че е абсурдно да си включил даден език и после да го премахнеш. Има много книги, много хора писали са, дадили са, вложили са толкова много труд в това приложение, да си правят реклама на книгите, да събират читатели, нали, ако са писатели, защото тези хора вземат цялата тази работа наистина на сериозно. За тях това е мечта и Wattpad беше нещо като малък кът, в който частично да изживяват и дори изцяло да изживяват тази мечта на това да бъдеш писател, на това да споделяш нещо, което ти си написал, някой да го прочете, някой да бъде докоснат, някой да се спомня за него и така нататък. Това са много специални, много дълбоки теми и смятам, че частично ни отнеха това щастие, като ни сложиха в категорията други и за това съм горда, пак го казвам, горда съм, че хората се изразиха, че не останаха тихи и ако трябва да обобщя видеото, да, Wattpad ще премахне българският език, но книгите ще останат. Не, за съжаление, няма да може да ги намираме толкова лесно, въпреки че са там. И да, има решение да се подкрепяме взаимно, да се включим в тази група или да имаме контакт към някой, който е там, който да ни държи в течение, ако искаме да знаем за промени и нови книги. И най-вече за алтернативата, къде ще се преместим, кой ще е този нов сайт, дали ще ни хареса и така нататък. Благодаря ви, че гледахте това видео или го слушахте, след като е, може би, първият подкаст епизод. Бих се радвала, ако ме подкрепите чрез коментар, харесване или ме последвате. Това беше от мен. Довиждане!